последния ден на месец август, 31-и, събота, 19 часа. Подходящо време, перфектно време за едно от големите съперничества в българския футбол. Добър ден, драги приятели на футбола, здравейте и добре дошли на стадион Спартак в град Варна. Морската ни столица днес посреща един от големите мачове. Третият в подреждането срещу първият в класирането. Това ни предоставя сблъсъка между Спартак и Левски. И ако някой е очаквал, че в началото на един сезон новакът в лигата от Варна Спартак ще бъде отбор, който ще се бори за своето оцеляване, а Левски ще бъде тим, който просто ще търси по-добро представене спрямо миналогодишното, ето че и двата тима показват съвсем различно лице, показват лице, което техните фенове искат и лице, което техните фенове заслужават. Пълен почти до краен предел на стадион Спартак и от фенове на домакините, и от тези на гостите, така че атмосферата е абсолютно брилянтна за матч, който може да окачествим като едно голямо футболно дърби. На вечерието на двубоя за Спартак със сигурност емоциите не бяха в ниския диапазон, но какво предлага временния наставник Иван Цветанов? Нищо по-различно от това, което Александър Томаш изгради на вратата. Виждаме Мартин Величко в защита, Александър Цветков, Ангел Грънчов и Матео Петрашил в средата на терена, Филип Лесняк и Йоан Баренски, пак Кунате и Румен Шивей по фланговете. В предни позиции е добре изпипаната тройка Кристиан Илич, Антонио Бутов и голмайстора на FBET Лига Ахмед Ахмедов и от съвсем скоро Национална България. Георги Давидов е натоварен с тежката задача да реферира този толкова горещ матч с помощници Милена Рабаджиев и Александър Апостолов. Четвърти арбитър е Любослав Любомиров. На ВАР пък ще работят Васимир Елкатип и Стоян Арсов, така че пожелаваме успех и на съдийската бригада. Какво предлага лидера в подреждането, воден от Станислав Генчев? На вратата една от промените. Матей Маркович ще пази синята врата или в днешния случай жълтата. А пред него Келен Вандеркап, Кристиан Димитров и капитана Цунами, Алдейр от дясно, Майкон от ляво. В средата Асимифа Дига, Карлос Окене и Евертон Бала. На върха на нападението на столичани пък ще действа Александър Колев и Мустафа Сангаре. Празник за града, празник за феновете на Спартак. Само преди 3 дни те отпразнуваха 106-та си годишна, един от вековниците в българския футбол. Иван Цветанов, директорът на Детско-юношеската академия и предводител на дублиращият отбор, поне временно поема щафетата, за да може соколите от Варна да продължат своя висок летеж. Соколи, създадени преди 100 години на учредително събрание, на което малкият Милан Георгиев дига ръка в ръка с перо от Сокол, което е намерил по пътя към събранието и предлага името да бъде Сокол. Е, 100 години по-късно век летежа на българския Сокол не беше особено успешен. Преминаваше през турбулентни ветрове. Тази година обаче Соколът сякаш намери своят соколар и успя да плячкоса точки, да вземе нужното, за да бъде на трето място в подреждането. Е, този соколар сега не е тук. Но все пак Спартак е готов за битка. Абсолютно същото важи и за Левски от София, така че начало на двубоя ще бъда ваша компания в следващите 90 минути, драги приятели на футбол. Първата атака ще бъде в синьо пако на те с подаване към опасната зона пред Матей Маркович. Без проблем за хърватския страж. Една от трите промени, които Станислав Генчев прави за днешния двубой от седмия кръг за Левски. Разбира се, промяна, която може да окачествим до някъде и като принудителна, но с, разбира се, най-добри чувства казваме това, защото съвсем скоро, буквално в следващите минути или часове, се очаква титулярният страж на Левски в последните няколко сезона, все още тинейджерът Пламен Андреев, да направи изключително реномиран трансфер в посока Нидерландия, в един от шампионите на Нидерландия и големи клубове от ниската земя Феенорд, и по този начин да освободи една от със сигурност важните, ключовите позиции, които Станислав Генчев има да решава. Първа възможност за сините пред Мустафа Сангаре, не успя обаче нападателят на Левски да запази топката, сякаш
писа контузи в опита си до последно да стигне до нея преди тя да напусне чертанията на терена. За първи път днес виждаме как Станислав Генчев успява да вкара в игра до този момент трите си използвани опции за върха на нападението на Левски: Александър Колев, Мустафа Сангаре и Евертон Бала бразилеца, с позиция зад двамата снажни нападатели днес в жълто. Интересен мотив. Евертон Бала и Асимев Адига заменят Джавател Джемили и Марин Петков, двама от офанзивните полузащитници, които не оставиха добри впечатления. Станислав Генчев сега дълго подаване към Ахмед Ахмедов. Християн Димитров остана под топката, капитанът на Левски Цунами обаче достатъчно предвидлив, за да стигне до топката и да я изчисти. Всяко едно подаване към футболиста с номер 29 на гърба в синьо и бяло днес трябва да бъде следено с особено внимание. 6 попадения за Ахмед Ахмедов от началото на кампанията в FBet Лига, 21 гола и през изминалата кампания във втора лига, което му отреди и златната обувка на второто ни първенство от началото пък на 2024 година. Ахмед Ахмедов с 17 попадения. Не случайно впечатли Илиан Илиев и си спечели повиквателна. Антонио Вутов с подаване ниско на височина, без проблем за Алдаир. И като казахме, трите промени в състава на Левски, с включването на Матей Маркович, Насими Фадига и Евертон Бала, то само една е рокадата, която прави Иван Цветанов в състава на Спартак Варна. Антонио Вутов се появява на мястото на Франьо Бърце и това със сигурност е тежък удар, с който Иван Цветанов е бил принуден да се справи. Франьо Бърце е едно от новите попълнения на Спартак. Един от едва тримата футболисти на Соколите от началото на сезона, който до този момент, преди този кръг, не беше изпускал нито минута футбол. Сега обаче е извън строя. Левски бързо даде топката обратно на своя опонент след опит за дълго подаване към Александър Колев. Две точки е разликата между Левски и Спартак Варна преди днешния сблъсък. 15 пункта в актива на софиянци след 5 победи и една загуба от Лудогорец в Разград. 13 точки в актива на Спартак след 4 победи, едно равенство и една загуба. Спартак успя да победи тимове като ЦСКА, успя да победи Ботев Пловдив през изминалата седмица. Единствената си загуба допусна от отборът на Славия в София. И все пак, след 6 изиграни кръга, заедно с Левски и Черноморе продължава да бъде в компанията на тези два тима и по този начин да сформират топ-3. Освен това, днешните два опонента са два от трите отбора, отбелязали по над 10 гола. Или по цифрен брой голове от началото на кампанията, така че очакванията за интригуващ и резултатен двубой чисто статистически също са на лице. Нарушение на Йоан Баленски в средата на терена, това не бива да ни очудва. Отборът на Спартак е този тим в лигата, който от началото на сезона в FBet Лига извършва най-много нарушения, респективно може би тимът получил най-много жълти картони, 29 на брой, изключително агресивни, играещи дори на ръба на позволеното, и може би това е основното оръжие, което до този момент извеждаше отборът, воден доскоро от Александър Томаш, а днес от Иван Цветанов, до успеха. Статична възможност за Левски, късо изпълнение. Алдаир получава топката и сега ще започне движението от футболистите в жълто. Подаване към Цунами, той сваля към Александър Колев. Другия капитан, Ангел Грънчов, стана на пътя на топката. Сигнал от Георги Давидов за това, че в хода на това нападение в жълто е извършено нарушение. Ето тук някъде, според главния арбитър Келен Вандеркап, наруши правилата с препречването си спрямо футболист на Спартак, за да може Цунами да остане необезпокояван в наказателното поле. А
Александър Цветков, рожденника в днешния ден. Изнася топката през Антонио Лутов и Личусто. Не успя да продължи по начина, по който желаше. Все пак топката беше в Антонио Лутов, който загуби от Келен Вандер Кап. А Сими Фадига зад гръба му захожда Одир Невеш. Фадига се надиграва с Лесняк и губи Карл Сухене. Назад към Кристиан Димитров. Отново ганаецът по защитата за Левски. Мустафа Сангре поиска топката и я получи. И сега извежда Евертон Бала. Това изглежда като перфектна възможност за Левски. Но Евертон Бала реши да финтира опонента, не да завършва с второто си докосване. И това даде достатъчно секунди пред този човек, Йоан Валренски. Заключува намеса. Прекрасно беше и движението на Александър Колев, който успя да освободи коридора зад гърба си. Има ли нарушение тук срещу Ахмед Ахмедов на Цунами? Отговорът е да. 8 минути след началото на сблъсъка, първо официално предупреждение и то отива на сметката на капитана на столичани. Претенциите на Кристиан Димитров и на Александър Колев, както и на самия Цунами, са за това, че бразилецът с български паспорт е извършил първото си нарушение в матча. Но ситуацията е достатъчно застрашаваща вратата на Левски, че да последва картон с жълт цвят. И сега опасност и тест за Матей Маркович. 90 минути срещу Локомотив София в първия кръг за Матей Маркович. Един допуснат гол, но и няколко респектиращи намеси. Дадоха ясен знак, че ще има сериозна конкуренция между 28-годишния хърватин и Пламен Андреев. Сега, когато Пламен Андреев ще премине в Феенорд, а пък травмата на Матей Маркович от шумя, новият вратар на Левски получава шанс. Шанс получава и Ромее Шивей. Мисичкият панамец е за топката. Същото важи и за Антонио Вутов. И сякаш именно Вутов ще стреля към вратата на Маркович. Право в стената. След това опит от въздуха на Лесняк. Опит, който е изпратен с аплодисменти от феновете на Спартак. С сила се опита Антонио Вутов да преодолее стената в жълто. Нещо, което не даде резултат. Ще бъде за Левски. Станислав Генчев продължава. Можем да кажем с успешната си авантюра на чело на Левски. След като към този момент сините се намират на първата позиция. Вече натрупал и достатъчно опит като наставник в елита на България, въпреки на своите 45 години, които са относително малко за треньорската професия. Над 115 мача в елита на България като наставник. Води отборите на Етър, Лудогорец, Локомотив, София, Ботев, Пловдив, Крумовград, а вече и Левски. Днес се изправя срещу, можем да кажем, своя познайник. След малко обаче за това, защото сега другата връзка между Левски и Спартак в днешния ден, а именно Антонио Вутов, започнал кариерата си на стадион Георги Аспарухов, изпитваше проблем заради ето това влизане в краката си от Кристиан Димитров. Чистите действия на Кристиан Димитров. Без проблеми за Антонио Вутов. Сега възможност за Левски, подаване към Колев. Топка по земя, успоредна на гол линията. А последен с нея е играл нападателят с номер 9 на гърба на вълнелката за Левски. Достатъчно острите действия на Евертон Бала. И можем да кажем достатъчно добро подаване към Александър Колев. Грънчов с дълга топка в предни позиции. Ахмед Ахмедов остана под нея. Алдаир трябва да внимава зад гърба си, защото пак Конате дебнеше. Маркович силно напред. Александър Цветков отигра топката. След това неубедително действие на Кристиан Димитров. И Ухене губи. Бутов пуска подаване към Пако на Те. Алдаир срещу него. Успява да регенерира позиция Алдаир Невеш. Успява да не позволи на опонента да центрира топката.
ролята на Станислав Генчев тук, в тази ситуация. Загуби битката в центъра и при първата топка, и при втората такава. И още един ъгъл удар. И отново, това на сметката на Спартак. Достатъчно снажни футболисти в синьо и бяло. Ангел Грънчов, Александър Цветков, Ахмед Ахмедов. Антонио Лутов обаче подава отново в близката зона на вратарското поле. Алдир чисти. Ромея Шивей през Бауренски. И отново Ромея Шивей. Още едно подаване в наказателното поле. Кристиан Димитров. Господара във въздуха, а след това и Охене. Прави така, че опасността да бъде далеч от вратата на Левски. Много въздушен двубой между Бутов и Алдир. Келен Вандеркап връща топката към Маркович. Сангаре овладява между двама. Чисто топката беше запазена от футболистите на Генчев. Фадига. Време ли е запас от Фадига? Пропусна момента. Йоан Бауренски отново много близо до футболистите на Левски с топка в крака. Може би над 2000 сини привърженици. Сини, визирам такива на Левски. В днешния ден ще подкрепят своя отбор. Карлос Охен. Подаване Грънчов отново с добри действия. Цунами връща топката в наказателното поле. Има ли засада? Към момента няма значение, защото Александър Колев пропуска в последствие обаче. Беше маркирана тя от страничен арбитър. Така че дори топката да беше попаднала в вратата, поне първоначалното решение ще да бъде за нередобна позиция на деветката на Левски. За секунди действията се развиват от едната врата до другата. Спартак обаче не успя да организира нападение. Засадата е, можем да кажем, очевидна. Три попадения за Александър Колев от началото на сезона с екипа на Левски. Веднъж самият той каза, че в момента изпълнява детската си мечта. Мустафа Сангаре. Прекрасни действия на Сангаре. Напредва стопката. Изключително голяма крачка има Сангаре. Засуети се. Може би загуби представа и ориентация спрямо топката и не успя добре да я продължи към наказателното поле. Това ще бъдат обаче неговите моменти тогава, когато може да увладе топката, да я гардира, да се обърне и да се надбягва с опонент. Въпреки, че е висок близо 2 метра, Мустафан Сангарев впечатлява с сериозна скорост. И той самия, един от футболистите на Левски, с три попадения. Още двама подобни играчи има в редиците на Станислав Генчев. Асими Фадига. А днес от първата минута на трена, Джавата Оджимили пък на разделената скамейка като кос за последващи моменти. Нарушение в действието тук на Антонио Вутов. Видяхме и близък план на Иван Цветанов, който се заема с трудната чисто психологически задача да помогне на Спартак, иначе човек с огромен опит във футбола, но насочил вниманието си, старанието си, страстта си в любимата игра да помага главно на деца към този момент. Има лиценза, така че може да води отбора само в рамките на месец в елита на България. След това, ако решението е Иван Цветанов да продължи да бъде старши треньор, трябва да се намери треньор с притежаващ лиценз ПРО. Охена открадна топката през Александър Колев. Нарушение срещу Колев на Ангел Грънчов. Сигурност е много интересна историята на самия Иван Цветанов. Дълги години работил главно в отбори. Близо до Черноморието. Бил е пък помощник на имена като Красимир Балаков, Димитър Димитров, Георги Дременджиев, Драголюб Симонович, Ангел Стойко. Цели 6 години пък работи в Академията на Ботев Пловдив. Над 2 години в тази на Берое. Беше част от екипа на Неманя Милянович. Треньор първоначално на Ботев 2, дублиращия отбор на Канарчетата, а след това и на Крумоград, която беше в елита. И ето тук идва връзката с Станислав Генчев. Когато Генчев пое
отборът на Крумоград. Иван Цветанов остана в неговия щаб до края на годината в рамките на още 6 мача. От февруари месец работи и в академията на Спартак, води Дубала на Соколите в трета лига. Дубал, който към момента се представя великолепно и на първа позиция. Ако вярваме на статистиката, последния матч на Иван Цветанов преди днешния, като старши треньор в елита на България, отдалежа по 2005 година. Асими Фадига стреля. Удар в обятията на Мартин Величко. Без особени проблеми за един от вратарите през изминалата кампания, който в края на сезона завърши с най-много спасявания на своята сметка, и това беше логично на фона на факта, че Величко защитаваше цветовете на един от изпадналите тимове Етари. Към неговата врата се отправиха множество на брой удари във всеки един матч. И въпреки че допусна най-малко попадения в своята врата, той прикова вниманието на редица клубове от елита на българския футбол и сега продължава да впечатлява с изявите си, носейки фланелката на Спартак. Малко повече от четвърт час футбол на коритото във Варна. Нулево равенство между Спартак и Левски. Пореден тест за новоизграждащата се формация на Станислав Генчев. Пореден тест и за наранения. Но все пак на продължаващ да лети високо отбор на Спартак. Евертон Бала. На гърба му Филип Лесняк открадна топката. И веднага дълго подаване към скоростния Ивей. Кристиан Илич даде сигнал, че е свободен. Именно натам насочи топката Ивей. Пако на те. Много високо изнесено играе и по Пако на те отляво. И Ромеш Ивей отдясно. Още един интересен елемент в днешното съперничество между Спартак и Левски. Двата тима изповядват система на игра с трима централни бранители в линия. По този начин можем да кажем, че дори съревнованието по отделни постове и позиции и зони ще бъде много-много интересно. Лесняк връща назад към Цветков. Грънчов получава топката. Ще се опитат в Спартак да направят така, че липсата на Франьо Пърце да не се усеща в днешния ден. Именно Пърце, Ангел Грънчов и Филип Лесняк са единствените футболисти на Спартак от началото на сезона, започнали и завършили всяка една минута. Подаване на Ивей. Кристиан Димитров чисти. Проблем обаче за футболист на Левски и това е Карл Сукене. Ще се провери състоянието на 11-ския полузащитник, според мнозина важна свързваща част в играта на Левски. На невралгична позиция, точно пред защитата и зад офанзивните футболисти. Отново на крака Карл Сукене. В момента най-сериозна конкуренция той вижда в лицето на новото попълнение Клементи Кена, който играе на същия пост. Към момента обаче много повече минути за опитния Охене. Илич завъртя се около уста си и стреля към вратата на Маркович. Без да има нужната точност. Маркович силно праща напред. Цветков със сигурна намеса. Охене се бори за втората топка и я печели. Майкон през Цунами. И отново Майкон. Евертон Бабо поиска топката. Към момента тримата бразилци в състава на Левски комбинират един между друг. Кристиан Димитров. Охене получава.
веднага се впуска в предни позиции през Майкон. Няма човек в центъра и за това сигнализира Майкон. Топката е загубена. И Вейна успя да стартира по-добре своя път към вратата на Левски. Охене намира Евертон Бала. Той търси Сангаре на пътя на топката. Матео Петрашил. Ромей Шивей срещу двама. Крайна сметка Цунами чисти топката. Пауренски през Лесняк. Илич. Антонио Вутов получава и вижда включването на Пакунате. Прекрасна топка към Кунате. Удари отново много близо до бившия футболист на Потев. Още едно подаване. Рикошет и топка, която преминава агонизиращо близо до целта от гледната точка на Спартак. Кристиан Илич отправи този удар. Към момента от началото на побоя лявата зона в атаката на Спартак изглежда изключително активна и много опасна. Не успя от първи опит пак Кунате, от втория прати топка към дуспата. Илиш стреля, а за късмет може би на Маркович. Топката рикошира в друг футболист. Трети ъгов удар за Спартак. Срещу нито един за Левски поне в този елемент на играта. Пълна доминация за Соколите. Ето го и подаването. И отново Кристиан Димитров вездешъж във въздуха. И Вей стреля! Удар по диагонала на Панамеца. И нова възможност за Спартак. Със сигурност от началните минути на полувремето по нищо не изглежда, че днес един срещу друг се изправят новакът в лигата и завършилият на четвърто място през изминалата кампания Левски. Равностоен сблъсък към този момент с ситуации пред двете врати. Самият Иван Цветанов каза, че няма да търси кардинални проблеми, промени по-скоро. Моля да бъде извинен в състава, който Александър Томаш изгради. Каза Цветанов, че той предпочита по-простена система на игра в добре познатото 4-4-2, но няма просто достатъчният времеви ресурс да сменят футболистите и техните позиции. Майкон вече в наказателното поле, пас по земя. Нямаше играч в жълто, който да засече топката. Пакунате пуска пас към предни, в предни позиции, където е Илич. Той се надиграва с Сухене, опитва се да преодолее и Вандеркап. Алдеир. Нарушение. Маркира Георги Давидов. Способността на Александър Колев да укротява топката и да я запазва в свое притежание доста често ни дава такива моменти с фалове в краката на деветката на Левски. И статична възможност за столичани. Две от трите попадения във вратата на Крумовград при победата с 3 на 0 паднаха именно след статични ситуации. Тогава запитан Станислав Генчев за влиянието на тези стандартни ситуации. Той каза, че това е един елемент от играта, който трябва да бъде изпипан до последния детайл и да бъде използван, защото това е огромно оръжие. Сега подаването на Евертон Бала не се получи. Топката стига до Маркович. Напред към снажния Сангаре. Той печели въздушното единоборство без проблем срещу Ивей. Александър Цветков след това обаче не успя да се пребори с Евертон Бала и Александър Колев. Проблем за рожденика Цветков. Може би при приземяването. Низ от емоции предизвика тази сага с преминаването на Александър Томаш от Варна към София. Поемането на, може би, мечтаната му работа начело на отбора на сърцето си ЦСКА.
и за някои. Това показва висок морал, че в най-трудния, може би, момент за ЦСКА в новата история той се отзовава. Дори в средата на сезона, в заварено положение. За други обаче, това е предателство към проект, към идея, която той е споделил в лицето на Спартак Варна и започва да гради. Мустафа Сангаре не успя да овладее, иначе подаването на Фадига беше достатъчно добро. Цунами на гърба на Вуту. Втората топка е в Ивей. Илич веднага Пако на те стартира отляво. Много скорост в краката на Пако на те. Същото важи и за Одеир Невеж. Затова този двубой е толкова интересен. Вутов получава. Може да стреля. Не оцели топката по начин, по който искаше Антонио Вутов. Затова удара беше лесна задача за Матей Маркович. Но поредна атака на Спартак, която е развита бързо и опасно. Евертон. През Александър Колев. Виждате докъде се е върнал централният нападател на сините, за да помогне с изнасянето. Сангаре срещу Крънчо. Сангаре вече в наказателното поле пада. Маркирано е нарушение. То обаче е извън рамките на наказателното поле. Жълт картон и за другия капитан, след като Цунами получи официално предупреждение, сега такова и за Ангел Грънчов. Основните претенции на футболистите на Левски са за това, че нарушението е в рамките на наказателното поле и трябва да последва дуспа. Със сигурност, ако има съмнение в създалата си ситуация, VAR арбитрите, днес в лицето на Васимир Елкатип и Стоян Арсов, ще проверят много детайлно случилото се. Ситуацията беше потвърдена, нарушението е извън наказателното поле, така че няма да има дуспа за Левски в тази 300 минути от началото на боя, но опасността остава. Евертон бава за топката, виждате колко са на брой футболистите в жълт екип, които ще очакват подаването. Меко е то, Кристиан Димитров отправи удар, твърде слаб обаче, за да затрудни Мартин Величков и веднага Спартак се понася в атака. Дълго подаване към Ахмед Ахмедов. Цунами игра с топката, след това полупаднал на тревата Евертон Бала успя да изчисти, Пако на те напредва. Към момента Ромей Шивей от зоната на Пако на те с подаване на средна височина. Двама срещу Вандер Кап, във въздуха обаче той е по-силен. Няма опции пред себе си Пако на те. Все пак Илич получи топката. Пако на те. Подаване. Няма да има го в удар към момента за Спартак, а само тъч. Десети сезон за Соколите в елита на България през новия 21 век. И логично, това е най-силният старт през новия век за Спартак. 13 точки от 6 мача. Близо до подобно постижение, но отново със сериозна дистанция. Бяха играчите на Спартак през далечният вече сезон 2002-2003, когато започнаха с 9 точки, а
в първата кампания за новия век, сезон 2000-2001, започнаха с 10, но 13 е друго ниво. Мустафа Сангаре търси подаване към границата на наказателното поле. Там обаче футболистите на Спартак бяха повече. Охене след това на пъти на топката не позволява. Бързо изграждена атака в синьо и бяло. И още една съпоставка за това какво прави Спартак през тази кампания в елита. Връщаме се два сезона назад към последната елитна кампания на Соколите, която завърши с огромно разочарование, след като в рамките на целия сезон отборът на Спартак събра 2,25 точки в своя актив. Сега те са 13 или над 52% от тогавашния актив е спечелен само след 6 кръга. А има поне още 30 до края на сезона. Половин час след началото на двобоя, притежанието чисто статистически е в полза на домакините. От началото на сезона отборът на Левски е един от тимовете, които установяват най-сериозен контрол върху топката. Да, числата като стойност не са в тези висоти, както бяха миналата година, но и стилът на Левски е различен от този, налаган миналата година под ръководството на Николай Костов. Кристиан Илич отново опции за опасна атака за Спартак. Нарушение за жълт картон на Карлос Охене. Самия Охене може би осъзнава ситуацията, въпреки че показва, че това е това първото му нарушение. То беше такова, което да спре опасна атака на Спартак. Спокойствие Цветков прати топка надясно към Матео Петрашил. 19-годишен хърватин се спасва на наказателното поле. Топката е изчистена. Баоренски. Вутов ще стреля от, може би, над 30 метра. Антонио Вутов. Не се свенят футболистите на Иван Цветанов в нито един момент, когато получат топката фронтално срещу вратата на Матей Маркович, да потърсят опасността. След подобно изпълнение, може би от по-близка дистанция, Антонио Вутов донесе победата на Тарда в едно от двете домакинства на Спартак. Другото пък завърши с исторически успех, с 3-0 на ЦСКА. Успех, който беше чакан почти 28 години. Цветков. Илич получава топката. Пак коната е пред Илич. Асими Фадига затвори коридор за подаване. Топката ще стигне до Мартин Величков. Там мискомуникация между него и Цветков. След това късмет, че Асими Фадига не успя да отиграе топката, защото вратата беше опразнена. Тръгна Величков. Цветков реши обаче да отиграе сам топката. Подарена възможност за Левски, но не е използвана. Алдейр срещу двама е португалеца. Фадига. Охене. Евертон Бала се бори и печели топката. Сими Фадига. Алдейр Невеш, пак Конате ще затвори подаването към Евертон и все пак много удар за Левски. Около 10 минути преди края на редовното време на първата част. Първият го в удар за Левски. Средносините изпълняват почти 6 корнера на матч. Така че към този момент са доста под очакваната кота. Евертон Бала за топката. Трима футболисти над 1,90 м.
в жълти екипи в наказателното поле на Спартак. Ето го и подаването на Евертон, насочено към Алекс Колер. И отново възможност за бразилеца да подава. Ето я топката. Вандеркап се опита по интересен начин да стреля. След това Карлос Окене с опит да намери вратата на Величко. Отсъждане на Георги Давидов. И възможност за Левски, след като топката срещна ръката на футболист на Спартак. Антонио Вутов беше на пътя на топката, именно неговата лява ръка попречи на този удар да продължи движението си към вратата на Спартак. Това обаче изглежда като прекрасна възможност за играчите на Левски. Мартин Величков построява стената пред себе си. Четирима застанаха, даже петима. Един футболист в лицето на Ромея Шивей, който да брани евентуална ниска топка. Единствено Александър Колев пък изглежда като опцията, поне спрямо позицията на нападателя на Левски. В подобни ситуации, когато Марин Петков е на терена, сме свикнали при по-добра, по-удобна позиция за играч с силен ляв крак, именно Петков да стреля. Сега обаче Александър Колев. Кенен Вандеркап и Карлос Окене ще се опитат да пречат на видимостта на Величков. Стреля Алекс Колев, не успя с неговия удар. След това Евертон бава с опит. Встрани от вратата. Потърси изненадата. Алекс Колев. Силен плътен удар, който да мине под стената или между нея. Левски се опитва да пресира рано и да отнеме топката бързо. Това обаче не се получава. Сигнал на Георги Давидов, който спря опасна атака на Спартак в зародиш. Ето тук Йоан Бауренски беше застъпен от Коле. Хене в диалог с Георги Давидов и може би едно от последните предупреждения към Карлос Окене от Георги Давидов. Цунами печели въздушното единоборство с Вутов. Вандерка праща топката към Сангаре. Той остана под нея. Матео Петрашил изчисти. Се приземи Майкон, играта обаче продължава. Ивей открадна топката и вече в наказателното поле. Пас по земя, рикошети и топка, която завършва в обятията на Матей Маркович. Още една възможност дошла от фланговете пред Спартак Варна. Сега Левски атакува. Вандеркап към Алдеир. Липсват опциите в предни позиции за подаване напред, за това Вандеркап играе с Димитров. Цунами. Дълго подаване към Сангаре. Петрашил спечели топката. След това Александър Колев я отне, но сгреши с подаването. Антонио Вутов остави за Илич. Той търси извеждаш пас към Ахмед Ахмедов. Повече изискваше голмайстора на ФБ Лига към момента, като подаване в свободната зона. Със сигурност към момента играчът отбелязва 6 гола от началото на кампанията, приковава вниманието на бранителите на Левски, но пък изглежда добре изолиран от главно Кристиан Димитров и Цунами, но и от Келен Вандеркап, Грънчов, Вутов, Матео Петрашил, капитана Грънчов. Пас през центъра към Ромея Шивей. Отново Майкон не беше убедителен до крайен предел. Все пак топката е за Левски. Фадига. Напред към Сангаре. Грънчов с важна намеса. Евертон бава срещу Бауренски. Топката е спечелена от Бауренски. От
Хени Вутов там се борят за притежание. Отново няколко рикошета. Евертон Бала не успя да продължи към Майкон. Цунами. Атакуван от Ахмед Ахмедов и Антонио Вутов. Не печели максималното в създалата се ситуация, именно тъч. Вече в финалните минути на първата част. Отворен сблъсък. Равнопоставени сили. Достатъчно наброй опасности пред двете врати, но все още без попадение. Вандеркап. Греши с подаването си през центъра. Фадига. Алдеир Невеш. Алдеир. Печелия го под Разалески. Йоан Баоренски обаче се озова на тревата, без да има сблъсък между него и футболист. Съревнование на терена, съревнование по трибуните. Гледка, която само единствено може да ни радва. Точно пред агитката на Левски пък Евертон Бала ще центрира топката от тъгловото флагче. Ето го и неговото подаване. Кристиян Димитров стреля! Късмет за Мартин Величков и Спартак Варна. Повечето подавания от ъгловодър за Левски и в днешния матч, и в предходните такива бяха насочени именно към Кристиян Димитров. Той донесе победата над Хебър с 1 на 0 в изминалия кръг за Левски. Тога беше близо до гол във втори пореден матч с екипа на отбор на Станислав Генчев. Полезен, откровен и критичен беше специалиста след победата над Хебър, заявявайки, че това не е достатъчно. Трите точки не са достатъчни за клуб като Левски. Публиката изисква повече. Публиката изисква и добра игра. И че не отива на отбор като Левски в неговия дом, стадион Георги Аспарухов, той да се защитава. Независимо дали играе срещу Хебър или срещу по-високо поставен тим. Каза, че ще има реакция от неговите футболисти. Към момента тази реакция на лице. Сангаре преодоля един, но успя да се справи с Петрашило. Един от новите любимци на феновете на Левски. Пак Кунате. Пореден играч на Спартак Варна с проблеми, може би високи интензитет на сблъсъка. Многото спринтове, които също се налага Пак Кунате да прави, изхабяват допълнително левия халфбек на Спартак. Но и той ще стисне зъби поне за оставащите секунди до края на първата част и вече на паузата да се провери неговото състояние. Една минута ще бъде минималното добавено време на първата част, така че не е много време пред двата тима. Търсят път към вратата на опонента. Вандеркап настанил се удобно в противниковата половина, както са и всички футболисти на Левски, освен Матей Маркович. Лесняк. Силно изритана топка към Ахмед Ахмедов. Кристиян Димитров от игра. Александър Колев през Охене. Подаване към Майкон в наказателното поле. Майкон обръща се. Стреля Майкон, спасяване на Мартин Величков. Без никакво съмнение, това е момента, в който един от двата тима беше най-близо до отбелязването на гол от началото на този сблъсък. И то в финалните секунди на първата част. Майкон се ориентира в наказателното поле, но Мартин Величко запази вратата си чиста. И още един корнер пред Левски. Евертон. Този път по-различно подаване, отново обаче насочено към Кристиян Димитров. Втората половина на първата част можем да я обословим като по-силна за Левски. Първата такава за Спартак. Още едно подаване в наказателното поле.
Няма да има възможност за контратака за Соколите. Последен съдийски сигнал за първата част на Георги Давидов при нулево равенство. Двата тима ще се приберат в съблекалните. Предпълнят с фенове и на двата отбора на стадион Спартак. Без попадения обаче, които да радват и привържениците на домакините и тези на гостите. Кратка 15-минутна пауза, в която Станислав Генчев и Иван Цветанов ще търсят на път към промените с това да изненадат своя опонент. Какво ще се получи през втората част след 15 минути? Сега коментарно студио. Шампион. Абонирай се за Диема Екстра и Плей Диема Екстра. Нулево равенство след първите 45 минути на един от сблъсъците, окачествявани като дербито на кръга в FBET Лига в седмото завъртане, защото много са мачовете, които могат да се борят за това определение. Вчера гледахме ЦСКА срещу Ботев Пловдив. Утре ще наблюдаваме Лудогорец срещу Черно море. Но днес на коритото, след едно полувреме футбол, третият в подреждането Спартак и първият в FBET Лига Левски ще продължат противопоставянето си при нулево равенство. И логично спрямо позициите на двата тима, ситуациите и пред двамата вратари изглеждаха поравно. Само един точен удар от футболистите на Иван Цветанов по посока на вратата на Левски и 4 неточни такива. 4 на брой, пък бяха точните изпълнения за водените от Станислав Генчев футболисти, но отново добрите намеси на Мартин Величков не позволиха столичани да се радват с попадение или с аванс след първите 45 минути футбол. Какво са ни подготвили двата тима за началото на втората част? Какви ще бъдат тактическите приеми, с които Иван Цветанов и Станислав Генчев в края на миналата година двама специалисти работили заедно, сега един срещу друг, опитващи се да вземат най-доброто от този матч? Без промени от Цветанов и Генчев на почивката, така че поне към момента същите 22-ма, които започнаха и завършиха първата част, излизат един срещу друг и за втората такава. Последна проверка от Георги Давидов към двамата вратари, Матей Маркович и Мартин Величков, към неговите асистенти Милена Рабаджиев и Александър Апостолов и четвърти арбитър Любослав Любомиров. И всичко е готово за началото на втората част. Ще излъчи ли сблъсъка седмия кръг между Спартак и Левски победител? Ще разберем след 45 минути футбол. Тъй малко повече. Да се надяваме, че двата тима ще продължат в същото русло и темпо, зададено от първата част, с динамичен, активен футбол и атаки към двете врати. За началото на втората част набързо минаваме през 22-мата на терена. За домакините на вратата е Мартин Величков, в защита на Матео Петрашило, Ангел Грънчов и Александър Цветков. След малко обаче с другите, защото Левски атакува Сангаре с подаване към Алдери. Той стреля, спасяване на Величков. Удар след това и на Евертон Бала. Твърде слаб, твърде анемичен, но Левски започва изключително силно. Спартак може да отговори. Опит за подаване на Антонио Вутов, което дойде някак между Ахмед Ахмедов и Пакунате и сякаш възприя и двамата. А ето отново и голямата опасност. Създава се отново зеното участие на Мустафа Сангаре. И прекрасното изпълнение на Алдаир от далечна дистанция. Останалите в състава на Спартак със следните. Пакунате, Ромей Шивей по фланговете, Филип Лесняк и Йоан Баленски в средата. И напред Кристиан Илич, Ахмед Ахмедов и Антонио Вутов.
За Левски на вратата е Матей Маркович, в защита Келен Вандеркап, Кристиан Димитров и капитана Цунами. Алдер и Майкон, респективно отясно и отляво на защитата и атаката на тима. Асими Фадига, Карл Сухене и Евертон Бала. В средата на терена и напред Александър Колев и Мустафа Сангаре, Ромей Шивей. Предпочете да не стреля. Меко подаване на Антонио Вутов. Отново Кристиан Димитров. Без проблеми във въздуха. Алдеир. Пас напред към Сангаре. Веднага на гърба на Сангаре. Двама, дори трима футболисти в синьо и бяло. Топката отнета. Вутов. Илич. Бившия футболист на Локомотив Пловдив. Умело задържа топката. Петрашило стреля. По диагонала към далечния ъгъл на вратата на Матей Маркович. Силно начало и за двата тима. А Матео Петрашило показва, че освен като стабилен централен бранител със своята възраст, има и афинитет към предните позиции. Със сигурност футболист с, можем да кажем, въпреки 19-те си години, сериозна визитка. Но след малко за това. Майкон. Евертон Бала. Йоан Бауренски е срещу него. Евертон не бърза с подаването в предни позиции. Цунами. Свободна зона от дясно за Алдеир. Но пък и топка твърде далеч от наказателното поле. Сега Алдеир превзе метрите пред себе си. Фадига. Ухене. Тръгва на комбинация. Асими Фадига с Карлос Ухене. Без успех. Извини се. Иганайският полузащитник за неточното си подаване. Два удара от далечна дистанция и двата точни за двата отбора. И обещаващ старт на втората част за тимовете на Иван Цветанов и Станислав Генчев. Сега Спартак подновява играта, а Мартин Величков праща дълга топка към Антонио Вутов. Цунами във въздуха по-силен. Майкон срещу Ромея Шивей. Шпагат на панамеца. Продължава обаче Майкон с подаване към Сангаре. Всеки момент, в който топката е насочена към Сангаре, играчите на Спартак се опитват да имат числено преимущество срещу този футболист. Вандеркап. Хвана в крачка Асими Фадига. Една ротация в състава на Станислав Генчев. Фадига мина в дясно за това разиграване, а пък Алдеир влезе в средата. Левски обаче загуби. Трето домакинство от началото на кампанията за Спартак в елита. Две победи от два мача. Не допусна нито един гол в сблъсците с ЦСКА и Арда. Отбеляза 4 на брой. Ако се върнем отново две години назад, две кампании назад, до последното пълно елитно представяне на Спартак, то ще видим, че в онзи сезон, завършил с изпадане обратно във втора лига, Спартак спечели над 75% от общия си точков актив именно у дома. Сега остро подаване на Ромея Шивей. И Маркович беше подготвен да излиза, за да пресича топката. Бауренски с шпагат в краката на Охене. Какво ще бъде отсъждането? То е за нарушение, гарнирано с жълт картон за юношата на ЦСКА. Какво? Всичко се случи пред очите на страничния арбитър. Да, Бауренски влезе остро, игра с топката. Колко са стриктни арбитрите в модерния футбол. Дори един шпагат, едно влизане да е чисто изпълнено, ако то носи със себе си опасност за здравето на противниковият играч, се сигнализира. Но още една важна позиция в системата на Спартак, която е декорирана с жълт цвят. Освен единия централен бранител, сега и единия полузащитник. Следва да бъде по-внимателен от тук насетне. Алдеир с топката.
грешно подаване. Лесняк към Илич. Боренски с едно докосване към Пако на Те. Добро развитие на атаката и пространство за Пако на Те. Вече в наказателното поле. Подаване. Върна топката към границата на наказателното поле. Антониовото след това се опитва да я запази. Боренски стреля. Много далеч от истината премина този удар за Йоан Боренски. Илич, Ромее Шивей, Вутов и Ахмед Ахмедов очакваха подаване в или около наказателното поле, но нито един играч не беше близо до топката. 106 години Спартак Варна. Това празнуват и днес феновете на Соколите. Можем да кажем един от най-традиционните, чисто исторически, български футболни отбори. Шампион от 1932 година, вице-шампион от 31 и 33-та. Последният силен отбор на Спартак стигнал до медалите. Пък е през 1984 година. За 45-ти път Спартак е в елита. Атаката на Левски продължава. Опасността е сериозна. Димната завеса също пред вратата на Спартак и затова може би са част от претенциите на футболисти. Видимостта е почти нулева. Иначе пиро шоуто от феновете на Соколите е на високо ниво. Сериозни претенции обаче имаше Мартин Величков за това, че играта не беше предварително спряна още когато започнаха пиротехническите ефекти и димната завеса се настани на терена и затрудни видимостта. И това създаде опасността пред вратата на Спартак. Все пак от последвалата ситуация Левски ще излезе с ъгъл удар, а пък жълт картон получи Антониовото. Играта е подновена, видимостта е достатъчно добра. Евертон Бала подава. Александър Колев отклони. Цунами остана на метър от топката без възможност да засече. И второто подаване от фланга не сполучи. Алдир, диагонален пас към Евертон и свободна зона за бразилеца. Евертон може да се надиграва, може да стреля в близкия гъл. Величков извади топката в ъгъл удар, очакваше подобно изпълнение. Стражът на Спартак. Фадига се предложи на късо подаване. Евертон центрира. Величков буксира. Обсадата пред вратата на Спартак обаче продължава в 10 минути от началото на втората част. Левски отправи немалко на брой удари и достатъчно опасни, за да бъде по-близо до попадението. Към момента обаче нули на табото за двата тима. Фадига към Коле. Той разпределя надясно, където е Охене. Подаване на Охене към Фадига. Фадига с индивидуални действия срещу Кристиан Илич. Финт на Фадига, подаване, още един опит. Стражът на Спартак чисти. Алдир надиграва се с Илич и центрира в наказателното поле. Сангаре се размина на сантиметри от това да отклони топката в тежка борба с двама бранители на Спартак. Левски отново много близо до опасността и до попадението.
докато Мартин Величко оправя своята екипировка. Моменти за двата тима да отдъхнат. След първите 10 минути от втората част. И динамиката създадена и от Левски, и от Спартак. Празникът на феновете на Спартак ще продължи и отвъд днес, ако игрите, носещи точки, носещи наслада, продължат и отвъд днес. 45-ти сезон в елита за Спартак, както вече ви отбелязах, 10-ти през новия век. И със сигурност този отбор иска да се установи сред най-добрите в България. За да го направи обаче, трябва силно представяне, постоянно представяне. И със сигурност сезон 2022-2023 би трябвало да бъде обеца на окото за ръководителите на Соколите. Тогава много радушно беше прието влизането в елита след 13-годишно изгнание в долните лиги и дори участие в четвъртото ниво. Но Спартак завърши на 16-та позиция с едва 25 точки в актива. И въпреки че легенда в треньорството, като Димитър Димитров, се зае с задачата да спаси отбора, но не успя да го стори. Цели 40 футболисти в онзи сезон бяха използвани от различните наставници. Най-много от всички тимове тогава в елита, така че още една грешка, която Спартак не трябва да повтаря. От онзи отбор на Спартак все още има играчи в отбора. Това са Виктор Митев и Ромей Шивей, които тогава бяха най-използваните. Бяха така и през изминалата кампания във втора лига. Днес Ромей Шивей от първата минута, а сякаш и Виктор Митев скоро ще бъде на терена. Поне на хартия това е първата заявена смяна от Спартак, която ще бъде извършена в може би следващите минути, когато прецени Иван Цветанов и неговия щаб. Ивей стигна до топката, ще я запази в полза на Спартак. Опит с колите да поуспокоят случващото се на терена с владение в своя полза. Вандерка пресече подаването, но успя да го превърне в подаване обаче. Или пак Конате, бразилеца, стига до топката. Одеир, подаване към Мустафа Сангаре. Грънчо владее и напредва. Капитана на Спартак превзе достатъчно метри пред себе си. Опциите са Антонио Вутов и Ромей Шивей. Вутов получава, Лесняк, отново Вутов. Цветков. Сангаре се опитва да го спре. Цветков продължава. Сега ще бъде маркирано нарушението. Ще има и жълт картон. Асими Фадига го получава. По три официални предупреждения и в двата състава. В този на Левски Фадига, Цунами и Ухене. В този на Спартак Грънчук, Баоренски и Антонио Вутов. Днес, освен че отборът на Спартак се бори с лидера в подреждането, се изправя и срещу един от исторически тежките си опоненти. Соколите се намират в серия от 21 поредни шампионатни двубоя без победа над Левски. Серия, която продължава до ден днешен от 17 октомври 1998 година. Съдържа в себе си две равенства и 19 загуби при 7 отбелязани и 58 допуснати гола.
27 години Спартак чакаше, за да победи отново ЦСКА. Вече над 26 пък. Или близо 26, за да победи в шампионата матч Левски. Днес има тази възможност. Какъв ще бъде изхода обаче? Сангаре в битка с Антонио Луто за топката. Тъч за Левски. Евертон. През Алдир. Охене. И отново португалец Алдир. Охене. Падига. Накъсо разиграха играчите на Генче. Охене подава към Майкон. Ромея Шивей. С добра игра и в защита. След това отсъдно нарушение. Може би на Мустафа Сангаре. Готви в състава на Левски, където Джавател Джимили е готов да се появи за оставащите минути от този матч. Пас напред към Ахмед Ахмедов. Маркович следеше играта пред себе си и улови топката. Вандер Кап изнася. През центъра Фадига пропусна за Сангаре. Крънчов обаче безпрекословен в своето заставане. Пак Конате. Завъртя се около уста си, така елиминира Одир и търси подаване към Ахмед Ахмедов. Килиан Вандер Кап затвори коридор за пас. Въпреки че отборът на Иван Цветанов заяви по-рано своята първа смяна, тя все още не е извършена. Вече Станислав Генчев е готов. Джавател Джимили да бъде един от неговите козове от резервната скамейка. На приливи и отливи играе испанския футболист с марокански корени и от началото на сезона, и през изминалата кампания. Но пък във всеки един момент от него може да се очаква магично изпълнение. Келен Вандер Кап тук пък спря непозволено Кристиан Ирич и възможност смяната да бъде извършена. Сими Фадига напуска игра. Джавател Джимили на негово място. В едно интервю двамата споделиха, че буквално се усещат като братя, след като един я асистира тогава на другия за пореден гол за Левски. Сега Джемили на място на Фадига. Илич. Наказателното поле беше застигнат от Алдер. Кристиан Димитров след това се затруднява с това да изчисти топката. Извършва нарушение срещу Пако на те. Това в една опасна зона за защитата на Левски. Предизвикателство за Маркович да нареди стената пред себе си, да позиционира бранителите, които да спират атакуващите играчи на Спартак. 16 нарушения от началото на двобоя в рамките на 66 минути футбол и Ромей Шивей за топката. Балонно подаване от панамеца, без проблем за Маркович. Може ли той да изостри атака на Левски? Не намери достатъчно правилно развитие, за това се забави. Цунами обаче прави подобно нещо с дълъг пас, който накара Мартин Величков да излезе извън пределите на наказателното си поле. Джемили с първи докосвания до топката. Алдеир. Той с дълго подаване към Сангаре. Добър контрол от Сангаре. На гърба му обаче
винаги има футболист на Спартак. Най-често това е Александър Цветков. Днес навършваш 34 години. На този момент успяваш, въпреки дефицитите от гледна точка на скорост, но пък активите си от гледна точка на опит да се справи с Мустафа Сангаре. Евертон Бала с нов опит да достави добро подаване. Този път към границата на наказателното поле, където Майкон очакваше топката. Джейми Ли принуден да върне назад към своя страж и атаката на Левски да започне отново от нулата. Пас надясно. Евертон отклони за Алекс Коле. Деветката на Левски извън наказателното поле центрира. Без да има рикошет в противника футболист, топката напусна очертанията на терена, така че удар от вратата за Спартак. Алекс Колев попадна в списъка на Илиян Илиев за предстоящите матчове за националният тим на България от Лигата на нациите. Гостуване на Беларус, символично такова, защото ще се проведе в Унгария заради санкциите към отборът на Беларус за близост с Руската федерация, както и домакинство на Северна Ирландия, което ще се проведе на стадион Христо Ботев в Пловдив. Това е единствения, така да кажем, мъжки национал за Левски. Другите национали пък са за младежката формация, водена от Александър Димитров. Там повиквателни получиха Марин Петков, Асен Митков, както и Пламен Андреев, който поне към момента по документи е футболист на Левски. Антуан Стоянов също собственост на столичани, към момента под найем в Ботев Враца ще бъде използван от Александър Димитров. Национали и при мъжете, и при младежите за България има и в Спартак Варна. Ахмед Ахмедов, както вече споменах, получи дебют на повиквателно и ще има възможност, ако получи шанс от Илиян Илиев, да запише първи минути. За младежите пък Никола Виденов, резервният страж на Спартак, също получи повиквателна. Към момента обаче погледите на всички тези футболисти са насочени към това, което се случва на коритото. Христиан Димитров не рискува и чисти топката в тъч. На Спартак се пренесе в близост до наказателното поле на Левски в финалните 30 метра на игралното поле. Христиан Илич. Пак Конате загуби топката. Александър Колев има задачата да я запази в полза на Левски и го прави. Още една промяна. Готви Станислав Генчев. Почти във всеки матч той в един момент от двубоя ротира своите офанзивни полузащитници. Сега още една подобна смяна се подготвя. Марин Петков готов да замени Евертон Бала. Срещу Хебър започнаха Джими Ли и Петков и бяха заменени от Фадига и Евертон Бала. Сега обратното. Назад към Величко. Топката не достига до Пак Конате. Евертон Бала може би с едно от последните си докосвания до топката. Комбинира с Алдеир. Ще върне ли жеста Алдеир към своя съотборник? Прави кола Евертон. Прибира топката. Алдеир търси момента за удар. Засуети се. Шпагата на Илич не сполучи срещу Карлос Окене. Атаката на Левски обаче продължава.
Няма нужната скорост, която да предвещава голяма опасност. По-скоро постепенно нападение в жълто. Джемили на двойно с Майкон. Неточност от Джемили. Антонио Бутов. Петрашил. Ивей. Отново 19-годишният хърватски защитник. Продължи топката към Илич. Прекрасна игра на Илич. Отвори фланга с пас към Пако Конате. Там се предлага Матео Петрашил. Десният, или по-скоро дясно стоящия централен бранител, беше в близост до вратата на Левски. След това центрирането беше слабо и сега Келен Вандеркап праща топка напред към Сангаре и отново Цветков с брилянтна работа срещу снажният нападател на Левски. Ивей може да се надиграва. Преодолява Майкон поне за момент. Връща назад към Вуту. Изчаквателна позиция от играчите на Станислав Генчев и атака за Спартак. Ромей Шивей. Страхотно действие. Може и да стреля Ромей Шивей. Встрани от целта. Със сигурност най-острият футболист на Спартак е Панамеца. Евертон Баба отстъпва своето място, за да може Марин Петков да се появи в игра. Повече свежест в предверието на атаката на Левски, там където са офанзивните полузащитници. Абсолютно нова двойка за Станислав Геншев и компания в лицето на Ел Джемили и Марин Петков. Иван Баоренски пък продължава да изпитва може би същите проблеми като тези от първата част. Все още без промени за Иван Цветанов, който днес води Соколите. Виктор Мите виждаме, че е готов, но той може би не беше заявен преди 15, да не казвам дори 20 минути. Като евентуална смяна, която в последствие беше забавена. Иначе още на резервната скамейка за Спартак са резервния страж Никола Виденов, юношата на Брага, Бернардо Колто, новия нападател Франк Криволие, вече споменатия Виктор Митев и доста млади футболисти като Даниел Иванов, Александър Янчев, Любослав Маринов, Даниел Халачев, както и опитния Радослав Димитров. Станислав Генчев още може да разчита от резервната скамейка на 16-годишния страж Огнян Владимиров, венецуелският защитник Кристиан Макун, Фабио Лима, който се завръща в групата на Левски за първи път от първия кръг из блъсъка с Локомотив София, Преслав Бачев, Патрик Габриел Галчев, Патрик Мисович, Клемент Икена. Времено играчите на Спартак с човек по-малко на трена, но Баоренски да вдига ръка за това, че е готов да се включи обратно в действие. Няма позволение обаче от Георги Давидов до момента. Джемили търси пас към Мухене, сега Баоренски се завърна в игра. Марин Петков, може ли той да остави нужната свежест в играта на Левски? Пас през центъра на Келен Вандеркап, труден за овладяване от Мустафа Сангаре. Илич по земя към Конате. Центъра е свободен за Антонио Бутов и това изглежда перфектна възможност за юношата на Левски да търси подаване към Ивей. Добро първо докосване, преодоляне Майкон. Ивей в наказателното поле. Пак Конате остави за Бутов. Той стреля встрани от вратата. Като последователност, като изграждане, може би най-доброто нападение на Спартак от началото на този матч. Или поне от началото на втората част. И удар пореден от сериозна дистанция за Соколите, който преминава много близо до целта.
Антонио Вултов ще бъде изпълнителя на стандартното положение. Първи ъгов удар за Спартак през втората част. Три бяха изпълнени през първата. Пас към Ромей Шивей, който спечели въздушно единоборство срещу Майкон. И да, казвам го с доста очуден тон, защото Ромей Шивей е един от, може би, най-низките по терена. Висок е 2 метра 67 и все пак със сериозен отскок. Пак Конате напуска игра, за да влезе на мястото на Виктор Мите. Сериозен физически ресурс, който пак Конате впрегна в ляво на атаката и защитата на Спартак. Сега възможност за един от любимците на публиката, един от капитаните на Спартак, Виктор Мите, който всъщност дори е и титулярният капитан на отбора. Даването към Ахмед Ахмедов отново не беше достатъчно добро. Сангаре в битка с Цветков, спечелена от шестицата на Спартак. Подаването на Цветков не беше убедително. След това обаче той направи всичко по силите си, за да спечели топката. Ивей. Илич. Загуби владението и сега Джемини праща подаване към Мустафа Сангаре. В по-добра позиция изглежда Ангел Грънчов и връща топката назад към Величко. Левски обаче пресира високо. Марин Петков не успя да затвори подаването към Петрашило. Също важи и за Джемили. Сега обаче Вултов изкарва топката, защото Йоан Бауренски няма да може да продължи участието си в срещата. И малко над 10 минути ще отидат на сметката на португалския полузащитник Бернардо Колто. На 22 години е Бернардо Колто, юноша на Брага. Последно беше част от дублиращия отбор от Португалия. Чисто като профил, Бернардо Колто спада по-към категорията офанзивен полузащитник, Йоан Бауренски по-към тази на дефанзивно настроените играчи в средата на терена, така че да видим това как ще промени играта на отбора на Иван Цветанов, докато феновете на Левски, както всеки един матч, запалили своите фенерчета. Най-често те го правят, когато отборът води, когато отборът е близо до победата. Сега тимът се нуждае от нещо специално. От лъч светлина в своята атака, за да стигне до трите точки в този толкова равностоен сблъсък. Последен преди септемврийската пауза за национални тимове. Така че другата седмица, по това време, другия уикенд, няма да има мачове от клубния футбол. Поне в елитното ниво, такива обаче ще има във втора лига. Но тогава погледите ще бъдат насочени към това, което националният отбор под ръководството на Илиян Илиев ще направи в първите си два мача в Лигата на нациите. 10 минути остават до края на редовните 90. Спартак и Левски достатъчно близо, но и равно отдалечени от победата към този момент. Сангаре по-бърз в пъти от Александър Цветков, но и абсолютно сам. Продължава да се надиграва и губи топката от Ангел Грънчов и изискваше повече помощ от своите съотборници. Сангаре не я получи. Влизаме в момента от двубоя, в който Спартак, поне като статистика от началото на сезона, отбелязва най-малко попадения. Вече ви казах, че Спартак и Левски са един от малкото тимове, които са отбелязали двуцифрен брой голове от началото на сезона. Сангаре, наказателното поле, избягам от топката, центрира обаче Сангаре над всички. Марин Петков
стласкан на десния фланг. Спас към Карлос Окене. Срещу него свежия Колто. Алдер. Подава Алдер към Сангаре. Той атакува изключително остро топката и това причини тежък сблъсък между него и Ангел Грънчо. Да се надяваме, че двамата футболисти са наред след този тежък сблъсък. Всъщност Матео Петрашил пострада при това един упорство. Още един стабилен матч за 19-годишния хърватин, роден в Сплит. Известен главно с това, че е носител на трофея от Шампионска лига за младежи. Всъщност, мога да бъда извинен, не е носител на трофея, вице-шампион. При един изключително сериозен поход на отборът на Хайдук Сплит до 19 години до финала за Шампионската лига за младежи. Поход преминал през победи над тимове като Габала, като Аполония, Шахтьор Донецк, Манчестър Сити, Борусия Дортмунд, Милан и завършил с загубен финал от юношите на АЗ Алкмар. Но вярвам в един матч, който за който феновете на футбола са чули. Матч провел се в Швейцария пред може би близо 10 000 фенове от Хърватия. И тук отново отварям скобата, че говорим за младежките формации на тези отбори, така че Матео Петрашило има сериозна школовка. Фабио Лима. Да видим каква подготовка има, след като немалко време лекува контузия и изпусна мачовете между втория и шестия кръг в ФБ лига. Той обаче е опцията, която избира Станислав Генчев за оставащите минути и атаката на Левски. Силно дискутирана е позицията на Фабио Лима в този състав на Левски. Той дойде като типично дясно крило с по-силен ляв крак. Показа го на няколко пъти в мачовете от Елита в България с няколко падения. Станислав Генчев обаче не използва типични крила и въпросът тук е дали Фабио Лима ще се конкурира с Мустафа Сангаре и Александър Колев за върха на атаката на Левски или с някой измежду Марин Петков, Асими Фадига, Джавател Джимили за полузащитата на сините и ролята на офанзивен полузащитник или по друг начин казвам втори нападател. След като вече Станислав Генчев смени двамата си офанзивни полузащитници, най-вероятно Лима ще влезе като рукада на върха на нападението, но все пак да видим какво е подготвил Генчев. Вутов напредва и е фаулиран гръб от Джавател Джимили. Поредна добра възможност се открива тук пред отбора на Спартак. Борът на Левски от началото на новия сезон е най-резултатният гост. Главно заради онази победа с 6-1 във визитата на Локомотив София. А ако върнем още малко назад лентата, от началото на календарната 2024 година Левски е изиграл 11 гостувания. 7 завършили с победа, 4 с загуба, нито едно с равенство. Сега може би равенството изглежда като най-логичен резултат. Вуто стреля директно над вратата, потърси изненадата Антонио Вуто. По-премерен удар, може би щеше да бъде достатъчно добър за попадение за Спартак. Мустафа Сангаре ще напусне терена от близката за него страна, за да може Фабио Лима да се появи на терена. Главозамайваща ефективност от Мустафа Сангаре тогава, когато се появява от резервната скамейка. В първите си 4 двобоя за Левски той отбеляза 3 гола, даде една асистенция, влизайки от резервната скамейка, записвайки средно на матч по около 20 минути. Това, разбира се, му спечели титулярно място, но пък и отвори дискусията дали Сангаре не е по-полезен, когато е свеж от резервната скамейка срещу поуморените бранители на опонента.
топка назад към Маркович. Трудна такава. И Маркович се затрудни след това с подаването заради пресата на Спартак. Топката отнета. Илич. Виктор Митев срещу двама. Алдир печели топката и след това виждаме нарушение от Виктор Митев. Както и да завърши днешния сблъсък, който и трите възможни крайни изхода да се получи в този матч, той ще бъде юбилеен в единоборството, в съревнованието по-скоро между Спартак и Левски. Евентуална победа за Спартак ще е под номер 10 срещу Левски, равенството под номер 20, а победа за Левски под номер 60. До момента Спартак обаче атакува опасно. Ахмед Ахмедов може да се откъсне. Келен Вандеркап успя да го спре за момент. Атаката продължава. Илич, подаване по въздуха към Бернардо, колкото той стреля. Потърси далечния ъгъл. Бившият футболист на Прага не успя да го намери. Ново пропукване в защитата на Левски. Пък донесе възможността за Соколите. Без тя да бъде превърната в попадение. Въпреки че Спартак Варна е на трето място в класирането, един от тимовете, които отбелязват много попадения, само двама са голмайсторите на Соколите. И това са Ахмед Ахмедов с 6 попадения, Антонио Лутов с 3 и един гол. По-скоро автогол на Иван Дюгеро от ЦСКА. Единствено отборите на Хебър и Крумовград с по един голмайстор. Септември също с двама. Може ли това да се окаже проблем за Спартак? Фабио Лима сега обаче атакува. Потърси подаване към дуспата. Тъч за Левски. Марин Петков. Гостопространство между трима футболисти на Спартак. Логично бе да загуби. Пас към Ахмед Ахмедов. Неговата работа с гръб към вратата е почти перфектна от началото на този сезон и отново той справи със своята задача. 10 секунди до края на редовното време. В зависимост и от минималното добавено такова не остават много минути до края на този матч. Келен Вандеркап в своя матч номер 90 с фланелката на Левски. С подаване към Марин Петков. Няма сигнал от Георги Давидов. Играта продължава и след двата момента на претенции от играчите на Левски и за влизането срещу Марин Петков и за това срещу Александър Коле. Висока топка за Алдеир. Той трябва да борави с нея много бързо, защото Кристиан Илич го затваря. 5 минути минимално добавено време на втората част и на този двобой. 5 минути пред отборите на Спартак и Левски да погледнат към победата. Кристиан Димитров търси пас към Майкон. Той е прецизен. Първото докосване на Майкон твърде силно. А Ромей Шиле използва неточността в играта на Майкон, за да вдигне публиката на Спартак на крака. Набързо припомняме какво очаква двата тима след паузата, защото на хартия трябваше да следва 8-ми кръг заради създалия се казус около вечното дерби и това къде ще се играе матча. 8-ми и 12-ти кръг бяха разменени, така че в следващия сблъсък Спартак Варна ще бъде гост на Ботевраца, пък Левски гост на ЦСКА 1948. Сега обаче жълтите в днешния ден атакуват. Джемили пада лесно, изисква и фаул, не получава и Ромей Шивей може да напредне. Търси подаване към Ахмед Ахмедов. Кристиан Димитров пресича топката. Много внимателен след това Келен Вандеркап я чисти. Карл Сухене също трябва да подходи с повече мисъл, защото има жълт картон.
Виктор Митев изкара топката извън пределите на терена, без да има паднал футболист на който иде от двата отбора. А може би, за да бъде извършена и промяната в състава на Спартак. Франк Риволие ще влезе в игра за последните минути на мястото на Антонио Вуто. Левски в серия от 9 поредни шампионатни матча без равенство. Мачове или завършващи с победа за столичани или с разочарование от загуба. Сега обаче равенството изглежда много близо. Алекс Колев джентълменски върна топката в притежание на домакините. Сега ще пресира Александър Цветков. Той праща дълго подаване към Франк Криволие. Свеж. Франк Криволие ще може да притисне централните бранители на Левски за последните минути и да отнеме от вниманието, което те са насочили към Ахмед Ахмедов. Спартак победи Ботев. Пловдив победи Арда. Победи ЦСКА. Не загуби от ЦСКА 1948. Към момента е близо до това да не загуби и от Левски. Тук говорим все за високо поставени опоненти, които доста често оповестяват като една от целите си поне битка за Европа. Така че уважение и респект за Спартак. Уважение спечели отборът на Левски с игрите, които направи от началото на сезона и 5-те победи в 6 мача, както и първата позиция. Равенство обаче може би ще бъде прието като грешна стъпка за състава на Станислав Генчев. Фабио Лима за Джемили. Карлос Окене. Видя включването на Одир. Комбинира с Келен Вандеркап. Постепенно се развие атаката и отново Одир през Окене. Вандеркап. Надали той трябва да центрира, но ето, че неговата топка накара Мартин Величков да излезе извън своята зона и да улови топката. Силно изритване напред. Кристиан Димитров в по-добра позиция да отиграе. Втората топка ще бъде за Спартак. Бернардо Колто. Ромей Шивей. Въпреки, че се намираме в 94-та, даже и 5-та минута, Ромей Шивей изглежда свеж и опасен. Не бърза обаче с развитието на атаката. Равенство за Спартак със сигурност попада в плановете на фона и на турбулентната седмица. Топката отнета. Това може би дава последна възможност за Левски. Влизане в краката на Джавател Джимили и жълт картон за Матео Петрашило. Ще има ли обаче секунди пред отборът на Станислав Генчев да търси пълния комплект от точки. В този момент идва и последния съдийски сигнал. Лидерът в класирането Левски беше спрян от Спартак Варна. Отборът с най-много отбелязани голове от началото на сезона Левски беше спрян от Спартак Варна. Спартак Варна, който пък трябваше да се справя без своя предводител, доскоро Александър Томаш. Сега обаче Иван Цветанов продължи възходящата линия. Отборът на Спартак Варна продължава след 7 изиграни кръга да има само една загуба в своя актив. И цели, забележете, 14 точки. Левски към момента запазва първата си позиция с 16 пункта в своя актив, но остава огорчението от пропуснатата възможност да бъде натрупан още повече аванс на върха на класирането. За мен Никола Крънчев беше удоволствие да коментирам този футболен празник, бих казал, от стадион Спартак във Варна. Сега се разделяме за кратко, а скоро ваша компания ще бъде Ясен Деянов с най-интересните отзиви след края на този двубой. До скоро!
само то.